Здравейте от Geraka.com. Представяме поредният артикул от продуктовата гама на българският производител FAT. Това е полимерна кухненска мивка от серията 92108. Мивката е с външни габарити 51 на 51 см и с корито 42,6 на 42,6 см. Едно доста голямо, удобно и функционално корито за не толкова голям габарит на умивалник. Мивката заема съвсем малко пространство от кухненския плот, а в същото време имате едно доста голямо и удобно корито, което да ползвате. Тази мивка, както и всички останали умивалници на FAT, се произвеждат във всички предлагани от производителя цветове. Сега ще ви покажем отблизо. Виждате колко е голяма цветовата гама. Има едно основно деление пред цветовете, дали ще бъдат полимер мраморни тук в лявата колона и граникситни всички останали тук отдясно. Разликата им е в това, че полимер мраморните цветове са доста по-семпли, плътни. Виждате, в тях няма или почти няма примеси. Докато в граникситните цветове, в тях се съдържат такива много малки, многобройни частици, които придават интересен вид на самия цвят. И това прави разликата между двата цвята, не толкова като, даже изобщо не като качество на материал, някакъв тип издръжливост или такъв тип показател, а чисто визуално, естетически. Мивките на FAT много лесно съчетават с кухненски плотове, с кухненски мебели, тъй като възможността за избор, както виждате, наистина е доста голяма. Всеки един от тези цветове може да бъде избран, така че умивалника да се изработи в същия цвят, в който желаете. В случая сме комбинирали мивката и с смесител в такъв тип полимерен цвят, какъвто е умивалника. Предимството при този тип смесители е, че по тях не остават отпечатъци, пръски от вода, поддържат се доста по-лесно, а в същото време естествено естетически изглежда доста добре издържано. За повече информация и възможности за избор посетете geraka.com.